Здравейте, аз съм Shadow Hik. Тук с мен е Монстъра. Тя е българка. Павел П. го носят на гончи. Ето моята братовчета. Какво на голята боли стомаха? Крокодилската. Защо ти вика братовчета? Какво? Така, тук са татито, сестра ми малката, Денито. Е този е тук красивия с мускулите. Който е баскетбол. Покажи ме, забрай ме. Ето Монстър. Ти си Монстъра, как да ни то заба. Ето е кака Силия гаджето. На края на улицата. Какво да ви кажа? Като си купим PS2, ще играем мултиплеер на PlayStation 2. Ще направя четвъртия герой, защото знам вече как. Ще играем мултиплеер и ще се надявам, ако Shadow Hik влезне в това YouTube и напише Monster BG Pro, защото Монстър. Да се надава да видим клипа и да играем с него.